Благодаря искрено за това, че се съгласи да ни разкажеш малко повече за теб. Откъде тръгна твоя житейски път? Как успя да намериш мисията и да усетиш това, което работиш, че е твоето? Житейският ми път е... Родом съм от Габрово. Впоследствие съм бил в училищата за незрящи. И впоследствие трудовия ми път е бил в производствените предприятия Успех, които са към Съюза на слепите в България. След което завършил съм и икономика и работих по специалността, но с въвеждането на компютрите видях, че това ще е упражняването на тая работа ще е проблем за мен, защото нямаше още и говорящ софтуер. И поради това се принудих да работя по пазарите, да се занимавам с търговия по пазарите в Сърбия, по нашите пазари. Впоследствие съм се занимавал с организационна дейност към системата на Съюза на слепите и в един момент почувствах някаква празнота, почувствах нужда за промяна и реших отново да се върна към студентския живот. Като отначало кандидатствах в социални дейности, но бях приет, но без право на студентско общежитие, което правеше невъзможно следването. И на следващата година реших да опитам в медицинския колеж Йорданка Филаретова с лечебен масаж. Там нямаше ограничения относно общежитието. И така започна всичко. След като изкарахме първия, втория семестър, започнахме практики по различните здравни заведения, при които започнах да получавам добри отзиви, нали, за работата, за масажите. Отначало ми идваше странно, все едно, че не е за мен. Но с течение на времето, това нещо като ставаше ежедневие, в един момент някак така сам си казах, че може би това пък е моето. И това вече допълнително ме амбицира и ме стимулира да погледна сериозно на това. Започнах с допълнителни платени курсове, завърших специалността лечебен масаж в Филаретова, след което реших, че искам да продължа да изкарам втора специалност медицинска рехабилитация и ерготерапия към медицинския факултет на Софийския университет. Хванах се, направих го и това. Бях с амбицията и за магистратура, но с течение на времето вече съвсем загубих зрение и стана малко безпредметно. Поради това спрях до тук, но и това ме удовлетворява, защото виждам, че това, което правя, как да кажа, удовлетворява хората. Нали? Хората се чувстват добре, доволни. Всеки втори, трети казва, че такова нещо не му се е случвало. Така че колко да искам повече. И извода от... Благодарение на това изпитах чувството какво е да ходиш на работа с удоволствие. Когато намериш собствения потенциал и усетиш, че това е точно твоята мисия, това е нещото, което ти достави удоволствие, може би там намираш и себе си по някакъв начин. Ами, да. Просто с тая работа се чувствам наистина полезен, както за хората, така и за себе си. И това, че ежедневно, нали, хората ти го показват, е просто много зареждащо. И единствено искам само здраве и дето се казва и трудово дълголетие, нали, не просто дълголетие, трудово. Да, да можем
Да. По принцип, лечебните масажи, които правиш, какво е най-ценното при тях? Ами, масажните терапии са по принцип, нали, различни и при различни поводи, в зависимост от диагнозите. Специално тук в Балнео санаториум работим с хора, които ползват правото си по Нойската програма и идват с различни диагнози, така че подхождаме индивидуално спрямо диагнозата и спрямо препоръките на лекаря, който е на базата, каквито процедури е изписал. За да правиш масажи, по-скоро трябва да си много чиста душа, поне така съм чела. Правилно ли е това? Защото можеш да пренесеш цялата си енергия върху човека, който масажираш, ако просто... Ами, това е интересно. Аз по принцип така съм малко недоверчив към тия енергийни терапии и така нататък, но в практиката съм го усетил това, че наистина има някакъв обмен на енергия, защото примерно при хора с, как да кажа, по-едри, по-пълни, по-трудни за работа, нали, като му направиш масажа, при някои такива хора имаш чувство все едно, че не си работил. Когато той човек има някакво излъчване, някаква позитивна енергия, нали, не се изброяваш. Докато има такива слаби мънички, докато му направиш масажа и след това си като така грохнал едва ли не изчерпан. Просто хора с по-такава отрицателна енергия. Сега аз за себе си, доколко предавам някаква енергия, не знам, това по-скоро пациентите, нали, евентуално бих могли да кажат. Да, вие сте едно вдъхновение, човек нездрящ, се справя толкова добре с това, което работи. Какъв съвет бихте дали на хората, които наистина са във вашето положение, да не губят тази вяра в себе си? Да, за съжаление има много хора от нашите, които така са завършили това обучение, но не го практикуват. Моя съвет и към тях, и към такива, които не са го завършили, аз лично намерих голямо удовлетворение в това нещо и изпитвам голямо съжаление за едни 30 години, които съм загубил назад във времето, така лашкане в живота насам-натам, нали, да намериш своето призвание и своето място. Мисля, че масажа е добър начин за изява на хората с увредено зрение и това не е само при мен, почти масово е мнението навсякъде, където има работещи незрящи масажисти, отзивите винаги са добри и желанието на посетителите в съответните места винаги е насочено към търсене на възможности за масаж точно при незрящите, а не при... Да, може би тази компенсация, когато нещо си загубил, природата ти дава нещо по-ценно. Важното да го откриеш. Природата, по-скоро това, че нали, ако си като си намерил нещо, което можеш да правиш и можеш да го правиш добре, поради загубата на зрението, нали, има и други масажисти, но ти си с загубено зрение. И трябва да по някакъв начин да компенсираш тази загуба на зрение, за да бъдеш равнопоставен с другите. И това е нещо, което може би така ни кара да бъдем по-всеотдайни, как да кажа, за да може да бъдем и конкурентоспособни, независимо от инвалидността.
Благодаря искрено. И Иначе, накрая някакъв съвет към всички. Съвета бих отправил такъв да правят масажи, докато е за профилактика, защото когато се появят проблемите, те стават хронични и тогава вече въздействието на масажа и резултатите от терапията на масажа са по-скоро облегчаващи, но не отстраняващи проблемите. Така че профилактиката е от изключително важно значение.